La vostre bai. Elementare passa a 3 metri. Questo diagonale da posserva attacca gol da sta rata. Come on, machine, come on, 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 come on
Bravo Pascal, hai prins-o stea ta, Vasilev! Ce-le-i un cac se răscordă toia mea? Sednu? Ei, Vasilev, tam si tif, care mă joiam, ce? Cogo! Slemă și grata! Cristiane, neacuita, dar de reșine! Sama la din! Are ve, foghe, are ve, frate! Ce-i tăcat că te-ai luce? Dai ve, dai ve, dai ve, dai ve, te-ai luce, ve! Dami grai, dami grai! Ne-o stăpai, dami grai! Smaia, control pafcă! Că are, mă, pafcă la crăcătie! E, Cristiane, tine Miglera играта. Tine Miglera, втора топка, да си готов. Предусети, търси ситуацията. Не може само да я чакаш. Дай бе. От външна страна паса! Габер! От външна страна паса! Стига си и това пред! Станимирай! Да, играй сега! Добре, самочица, бързо да боти! Кой да ми пише централния защитник, че увисва? На Мартин! Мартин е влезе! Там защитник, не се допи. Харто надясно още. Браво Петров! Андреев, спиш! Все е научили си без гола, Андреев! Топта гледам! Спокойно! Айди! Ей! Ей, движение, бе! Thank you.
противника! Сам! Бързо работи! Марти, дай бега на Марти! Браво! Бързо три ъгълници! Бързо! Примарти е кико на Марти, ако трябва! Дай, Петров! Веднага, веднага! Или излезе! Станимире, не е там работата, пак там е гъсто, еде! Станимире! Ей! Ей, сега, Петров, сега колита беше страх, гол! Ама много те е страх! Вътре пух! Кристиане! Кристиане! На гърбати! Ей, Фроги не ми обръща и гръб! Фроги не ми обръща и гръб! Че няма как да те изкарам 10-та минута! Това е футбол, взимаме ли решение? Седа и чакам, Урозовския.
да не мидат. Далеч. Давай, Кавяне, местим от тази страна. От тази страна, Кавяне, местим. Илият при кой човек бяга, намирайте другия човек, бе. Да ни играе напред. Копта ги. Кой човек идва да тъпи, бе. Да ни те обръща! Давай гони сега, като не мога да мисла. Ай, срещи ти. Бух, престани да стоиш зад него. Да, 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 да
На Крис! Петрушев, нека милия! Thank you.
Hai, Marto! Marto, готов? Готов, бутай Марто. Кинев и Кристиан да покажа. Бързо, ръце. Абсолютен фал не се види. Абе, Кинев, тя не е готова, бе, момче. С академия пазваш. Той де го ходо ме кара. Отново! Айде, айде, айде. Е, съдията! Айде, стари, бе! Ти се е свикта, бе! Паз, бе, Крис. Не губи! Не губи! Мартине, не ми се писки! Много топка за Кристиан!
Смел Андреев! Ама сега не го изисква ситуацията! Не е така! Кристиано, не е така! Кристиано, не е така, моето! Мартинес! Ей, сега ситуацията не изисква, всичко е човек за човек. Къде отиваш? Кико! Марти! Кико! Крис се изхвърля излишно, Мартинес! Ходете му де! Хайде де! Да, той е взел грешно решение, кой да подскаже? Може да. Говорете си и се командвайте! Стелко, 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 да те видя там да помагаш! Давай си! Туда! Давай! Спокойно сега, спокойно! Димов! Дългия пас или диагонала дебнеш? Браво, Павче! Спокойно! Леко мести само! Малко събери сили! Стой, стой, не биеме! Не е готова! Стой! Браво, Стелко! Браво, Стелко! Смази, смази, смази! Браво, Павче! Тесто, тесто! Тялото слушко! Браво, Стелко! Браво, Стелко! Камер, камер, камер! Чакай, спри, да като говори! Топката идва! Идва къса и това момче! Бягай, ти го чакаш да дойде ритна в него! И направо ерите сега в нашата врата. Направо се обърни ерите в вратата. Давай, излезе! Виж, Макс, не! Кико, ма, пак е набиваш. Да, браво. Место да ида, место да ида, добро, за навътре, аз го чакам да дойде. Кико, нищо, Кико, първия път ляв, това ки пас към Димов. Нищо, добре, случи се, хайде, нищо, давай, грешки става, давай. Марти, хайде. Крис, ти да го виждаш. Крис, мина зад гърпа ми и на двамата. Скъси сега, бързо! Скъси, момче! Дай! Браво, Макс! Не го виж! Не го виж! Ти решава, дай скок! Дай скок! Я сега го привен, Крачи! Леко ви! Не се обръща! Песал, дай! Там! Браво, Крис, сега! Не го виж! Айде, де! Спокойно! Браво! Стой! Хайде, сега да ти! Идва! Габер! Ай, не ми спете, защото... Айде, не разберете се на кюрси. Горе, горе! Иди, не бие тук! Иди, не бие тук! Бедача! Иди, не бие тук! Макси, трима си, не! Иди, не бие тук! Браво! Чек, не я губим! Там! Това е, близо сме! Близо сме сега! Ами, влез дупката! Добре, давай там! Браво, Кико! Топка! Само чувствай, Павче! Браво! Браво, Павче! Браво! Кико, всичко, Марти! Само да искам един на време, другия леко стъпа! Браво! Вече ли нещо, момче? Глай до сигнал, глай до сигнал! Беси, ти ще фалове! Търпели ми сега! Валете я долу! Ма... Оф... Пиха, пиха, пи! Дай! Дай! Бедачев! Матира, пи! Дай, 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 Димо, паса! Димо, става да гледай! Айде, леко, само изтегли линията, хвали малко! Много висока е линията! Давай ми слушам горе! Ето гъта! Бърси пас! Удар, бе! Идва! Ай бе, Марто, смело бе! Кристиане, три! Ей! Три!
Бедачев! Да, да, да! Ай! Спокойно, самочувствие напред, Мартин, не слизай толкова долу! Кинев, да, показваш се, да! Ако трябва, остане на неговата зона! Видихме вратите, Мартине! А, след малко ще влязе и ще стигна до другия фланг, ей, Белизарчо! Ти даме на ръбя! Бягай назад! Макси към бунгата! Томи гърба на Макси! Браво! Сега се надиграе! Дай, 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 дай! Добре! Пяра, Кристиано! Тико! Влизаш вътре, хал! Ти ме, тя е по-бързо от тебе! Боли ми е наше!
топката е най-бърза от всички. Херемия, водиш, момченце. Натисни остра и след това да удареш игра. Дай, дай Стелко, ситна крачка. Макси, влез вътре. Дай Стелко, играеш, играеш. Без фаул. Браво, играеш право сега. Гледай, бързо работи. Дай, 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 няма кой да ти чака. Дай без фаул, само Марки бързо. Късо работи. Кико, бързо работи. Да, дай му, не е води срещу съотборника, сгъстяваш. Дай му. Отлично бе, дай, снимай, снимай. Дай, бързо. Здрасти, кажи бързо, че снимам, не, после. Еми, с Дина се разбира, че тя ще още да го връща. Ай. Бедачев. Да. Мати, поне главата да виждаме линия.
Дай, полагал си, дай, полагал си. Делко, айде леко затвори паса. Излез, Джек! Излез! Джек, излез, момче! Браво! Ей, Белизаре, висиш ми, никъде те няма, ей! Браво, Павка! Да не я губим, само чувствай! Там, излизай бързо! Делко, целият отбор, бързо излизай! Тихо, висиш, Христоф, отей! Без това да гледаме, Макси! Делко, гого след долу, гого, гого! Айде, Джек, тя! Дай! Ние губим сега! Ние губим! Чувствай! Къси трябва, че бързо!
Срещай, бе! Като искам му панелката, му кажа после. Ранга! Кристиане, влез в средата вътре! При Калуян, казах! Кристиане, средата при Калуян! Дай, Калуян, излизаме! Излизаме! Кажи му се спокойно! Сам! Сам! Излизаме, казах! Бързо работи! Бързо работи! Видат си, Мартин, по-ново се! Да, Кико, покажи се! Сам! Кико, излишен пас на зад! Сам! Говори, играй, сличен, върна пас, отиваме 30 метра назад, говорете, сега влиза свеши. Дай на време! Хинев е вътре, ако трябва! Празна зона, дълбочина някой! Излизай, излизай, излизай! Излизай, стилко на вътре, излизай на вътре! Петелко те! Маркай, слава, 3 на 1! Весло, дай печели! Утре ще го направи, кой добър футболист, утре ще го направи на финал на Шампионска лига. Ради по 200 000 лева, той има 25 човек. Просто сме, така е. Дай не връщай назад! Крис, давай игра! На втората, Крис! Пази я! Пази я! Страха! Спокойно! Видам, че сам!
Към топката! И Виктор е сам! Към топката! Запази я! Запази я! Дай приставито бързо! Бързо приставито! Макси отцепи далеч! Далеч! Виктор е готов! Сам се! Сам се! Сам! Сам! Пас! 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 Той ще изчезне паса! Айде, Петрио! Пас! Абе, не гурите, ей! Ей, не гурите! Петел, не гурите, запази! Не може, няма нужда от това! Това е Балтия селска! Стелио! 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 Айде, отгоре! Добре, добре, близо, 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 близо! Близо! Ари биве той! Добре, нищо, реакция, без фал! Дай бързо, скасявай там! Дай, Макси, путай, путай на скоро, слабо, дай решение! Добре, нищо, дай, без фал! Без фал, без фал, полагал си! Добре, Лелко, ние губим! Ние губим! Добре, пас напред, пас напред, Макси! Дай още, още на другия флаг! Още хирак! Макси, среща! Коми е! Поправо! Габеро, придач, слизай! Калгани, Кристиян, игра! Браво! Дамне, запазия! Айде, позреме и капка! Айде, те са